Днес тръгвам към Черноморец и ще мина по един нов път за излизане от Бургас, а не през морската градина. Часът е точно 7:00. До сега не съм минавал от тук. Ще хвана тази велоалея, която трябва да мине по край Езерна. Това отсреща е Кроношпан. Минавам по тази велоалея. Не знам къде точно излиза. Идеята ми е да мина по нея през край Езерна, оттам да вляза през Комулка и да се изляза на велоалеята към Крайморие. Ами я да видим тая уличка на къде води. Не знам, що се наврях тук. Така, излязахме на велоалея. Ще си позволя един съвет да ви дам. Когато планувате такова по-дълго колоездене до по-далечни дестинации, съобразявайте се и с прогнозата за времето, не само като температура и валежи. Ами гледайте вятъра. Вятъра наистина е много силен, насрещен. Надявам се поне, че по стария път за Черноморец е между дървета и няма да се усеща. Но наистина сега убива скоростта. Така велоалеята, разбира се, свършва. Отново някакви летни ремонти в Бургас. Минавам по улица Мария Луиза. Бившата Москва. От тук надясно през стадион Черноморец и хващаме велоалеята към Крайморие. Оттам ще се включим по стария път за Созопол. Тук е невъзможно да се кара по тази велоалея, така че слязах на пътя. Да, разбира се, улицата не е довършена. Все пак са минали само 2 години. И разбира се, влизаме в начупената част на пътя. Включваме се в участъка, наречен Дупка Камък Изненада. По този път на места така или иначе се движа по-бързо от колите. Просто от тези дупки нямат възможност да карат нормално. Така че ще си карам и аз по пътя. По велоалеята сме. След малко стигаме пода и газ към Черноморец. Заредил съм се с вода. Направил съм си и 2 шишенца на цепин. Рецептата я заимствах от Павлин Георгиев. Един страхотен колоездач, който прави много хубави видеа. Глюкоза, монохидрат, продава се на прах в аптеките по 75 грама. Аминокиселини верижно разклонени, БЦА. И лъжичка сол. Минавам покрай пода. Излизам на КПП-то след пода. Тук има малък участък в насрещното. Той е леко отбит от пътя. Няма какво да се притеснявате.
специална част от пътя, която може да се объркате. Минава се напред. Даваме знак. Напред. Знак стоп, оглеждаме се. Няма коли. И сега тук тръгвам надясно. Така. Това е нашия път. Вече съм на стария път Бургас-Созопол. Да, колкото и странно да изглежда, това беше пътя, по който се движеше целият поток от Бургас към Южното Черноморие. Природата си го взима обратно. Тук по края, ако разкопаете малко, ще видите отдолу всичко е асфалт и в двете посоки. По средата е останал този път, защото колкото и да е рядко, все пак тук минава някой друга кола, раздухва проколяка и не може да се застои, за да покълне растителност, но рано или късно природата ще се вземе и тази част. 16 км от Бургас. Тук пътя е с лек наклон. Страхотна скорост. Много приятно. Така, все пак спуснах навигацията. Хванах черния път, който минава успоредно по пътя, покрай шосето. Може би трябваше да мина отвътре по не, страхотно е. Трябваше да го заобиколя този участък. На правилна посока съм. А и тук пътя се поизчисти. Така. Трябваше да се движа по този асфалтирания път, аз тръгнах да се движа успоредно по главното шосе, но все пак трябва да има някакъв елемент на приключение. Сега тук пътя може да се обърне. Надясно е Бургас. Наляво централния път. Не знам точно къде излиза. Ние хващаме ето тази отбивка нагоре. С лекия баир. Страхотно надолнище към Атия. Военноморската база на Бургас. Страхотно спускане, което на връщане ще ми излезе солено. Намирам се малко преди Атия. Минали са 24 км. От паркинга на Атия ще продължим по черния път успоредно по шосето, който излиза на плаж Вромос. Плажът, който държавата години наред упорито се опитва да ни убеди, че е радиоактивен. А той си е съвсем нормален и чист плаж. Поне според мен. Разбира се, никой не ви кара да ходите там.
Сега ще минете от пасарелката. Тази толкова закъсняла пасарелка. Тук дясно е село Атия. И години трябваха на държавата да се сети, че там живеят хора и всъщност се сетиха, че там живеят хора по най-трагичния и грозен начин. Младо момче беше убито, докато пресича пътя да отиде на училище в Бургас. И след това направиха пасарелката. Винаги трябва късно да се случат нещата. Набързо ще се отклоня от пътя, за да ви покажа плажа. Ето го. Плаж. Вромос. Невероятен плаж. Видяхме плажа, продължаваме по пътя. След малко сме в Черноморец. 26,47 км от Бургас. От Славейко се намира плаж Вромос. Една много приятна разходка с колело, която може да се съчетае с плаж. Плаж, биричка, скара и обратно. 50 км отиване и връщане са една страхотна разходка. Както знаете, нямам никакъв опит като влогър. Тези видеа ги снимам за кеф. И разбира се, на който му е интересно да види някакви приятни маршрути за колоездене близо до Бургас. И все пак, ако видеята ви харесват, наистина много ще се радвам, ако се абонирате за канала и харесате видеята. Много са ми полезни и вашите коментари. Давате някои страхотни идеи, за което много ви благодаря на всички. Ето ги караваните на Вромос. Подминаваме плаж Вромос. Тук сме на един лек Боер и след него следва Черноморец. И сме в Черноморец. Сега ще отида до едно много красиво място. Вилата на Росен Плевнелиев. Ето, това е най-зарганското място за риболов. Топа на зарганите е това. Няма по-зарганско място. А това е вилата на Росен Плевнелиев. Страхотно място. Не може да се снима вътре, но наистина е направено. Влизаме в пристанището на Черноморец. Еха. Супер. Малко ще снимем. Много красиво пристанище. Много добро. Много лодки. Хубав залив, няма вълни. Слипа обаче
Много кофти направи, много трудно се пускат. Лодки много са парзали. Аз лично имам едно стабилно падане. Ето тук. Ето. Голям слип, хубав, но ъгъла му е много кофти за пускане на лодки. Така разходихме се, видяхме пристанището. Ето тук ще ви покажа едно много красиво място. Много хубаво място. Страхотно. Хемингуей. Всичко, което е далеч от морето, е провинция. Сега ще ви вметна една интересна история. Повечето от вас може и да се е чували. Всъщност това не са думи на Хемингуей. Приписани са на него просто за повече тежест. Но никъде не е написано, няма такъв цитат, няма такова интервю, няма никакви данни Хемингуей да го е казал това. Даже преди години Джак Даниелс направиха една игра. Подаряват каса уиски, някакво скъпарско много поджал уиски Джак Даниелс. Подаряват каса уиски на този, който покаже някъде, дали интервю, дали вестник, дали каквото и да е, някакво доказателство, че Хемингуей ги е казал тези думи. Та той не ги е казал. Но все пак наистина всичко, което е далеч от морето, е провинция. Ето го морето. Просто несравнимо усещане, когато си до морето. Ако искате, пишете долу в коментар дали имате някаква информация по въпроса за този цитат. Дали пак някой наистина не е намерил някакви доказателства, че Хемингуей го е казал. Пишете в коментар какво е вашето мнение. Така, 9 часа и 19 минути. Разходихме се до вилата на Росен Плевния Лев. Показах ви пристанището. Това хубаво място, каменисто до пристанището. И сега се насочваме обратно към къщи. Мисля, че днес ще се прибера на време за обяд. Няма да спирам някъде по пътя да ям. Сега си починах, изядах един банан. Тук отново пътя е по-хубав за колело, отколкото за кола и шофьорите се дърпат, за да могат да минат. Честно казано, много се изкушавам да не свия тук в ляво и да хвана главния път, да се движа по шосето. Карам по слънце, но съм с рибарска блуза с много сериозна UV защита. На практика не позволява тялото да се затопли от слънцето. Потта излиза веднага и се изпарява. И в същото време движението на въздуха, въпреки че е топъл, сега около 26-28 градуса, но движението на въздуха създава едно допълнително охлаждане. И направо се чувствам страхотно. Няма и следа от моите притеснения сутринта, че на връщане ще пече доста по-силно слънце и ще бъде много горещо. Блузата наистина пази. Каската също ми пази сянка и отворите проветряват главата ми доста добре.
Като цяло екипировката днес е на CLX сполучливо. Остана само да се прибера. Тези хубави спускания на отиване сега са доста трудни. Тук пътя вече е с наклон в моя полза. О, имах нужда от това охлаждане. – 45 км. Приполовихме пътя на връщане. След малко излизам на пода и гаскам Бургас. На връщане, колкото и да е хубав пътя в сянката, когато има лек баир, умората вече си казва думата и доста съм намалил темпото. Вече сме на велоалеята към Бургас. Разходката е към края си. Наистина се надявам да ви е харесало. И да ударите по един лайк. Ако желаете, абонирайте се за канала. Ще има и други такива подобни видеа с маршрути и колоездени. Скоро се надявам да успея да направя видео и с риболов. Тези, които ме познават, знаят, че това ми е голямата страст. Колелото при мен е повече за спорт, не толкова. Иначе хобито, основното ми хоби е риболова. В 10:33 влизам в Бургас. Значи лятото, колкото и да е горещо, едно нормално тръгване в 7 и прибиране в 10:30-11 абсолютно заобикаля жегата. Зареждащо е, интересно е. Маршрутите около Бургас, както виждате, са много. На мен лично този ми е по-за предпочитане, когато е много горещо. Защото тук има по-сенчести места. Повечето пъти е в сянка. Както виждате, 10:30 се връщаме, а тук велоалеята цялата е в сянка. Повече от половината път също е в сянка. Така че за лятото това е страхотен маршрут. Към и навръщане минавам през 2-годишния ремонт на улицата, която свързва най-големия комплекс Меден рудник с Бургас. Ами, какво да ви кажа, аз съм супер спокоен човек по принцип. Обаче като покараш 3-4 км по тази разбита улица и си даваш сметката, че повече от 2 години не мога да оправя една шиба на улица повече от 2 години. Вече сме в Бургас. Влизаме в морската градина и искам да ви помоля, наистина ви моля, пишете ми долу в коментар какво най-много ви харесва в тези видеа, какво не ви харесва и някакви препоръки за следващи подобни видеа, на какво да наблегна и какво да махна. Ще съм ви много благодарен.
входа на Морска гара Бургас. Така, вече съм си в Славейков, разходката приключи. 66 км. Славейков Черноморец, 66 км. Много удобен маршрут, особено за лятото. Сенчест, прохладен, хубав път. Еми това е. Чао от мене, чакайте следващи видео.